Ще Дали. Писам да си доям бургера. Какво едеш? Бургер. Бургер. Това беше с американски акцент. Не, акцента му се казва сполна уста. Добре. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. И също така в петък от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще направим последният стрим за този месец, който ще бъде филм. Ако не сте гледали трейлера, може да отидете долу в описанието и да видите най-горният линк, който ще ви отведе към този трейлер. Тъй като много време искахте да направя филм, ето, в петък ще имаме. А сега, приятно гледане! Имаше едно дето в обувка... Не, това ще е долу. Айде, айде, сам така съм. Не, брат! Айде, при всичко земята сам. Знаеш ли какво? Направи го въгъла обаче! Въгъла, за да може да направим само предната да част. Ще стане! Помниш, Бога така сме печелили, ще го направиш! Не ми харесва. Не ме интересува дали ти харесва, прави! Имам по-добра идея, ама не мога да намеря санда къде е. Виж са, добре, започвам предницата и тука. Ето това ще бъде предницата. Това ще бъде предната порта. Аз правя предницата, стой, ето. Брат, какво правиш там? До стената казах! Е, това ти е стената. Брат! Почвай. Какво блок бе, брат? Оп, това ще е вратата. Това ще бъде портата. Окей. Стой сега. Виж как го правя. Да прави го както пожелаеш. А what? Това бъгна брутално. Тъй... Чудесно, като не сежеш, то го направи така, виж. Как съм... Не. Какво съм направил? Но брат, ти не гледаш като ти просто поставяш механично. Гледай как си ги направил, е така. Ама така са? На моя екран са нормални? Ти ги щупи и ги направи същите, брат. Поне на моя екран. Не бяха нормални, бяха... Добре, давай прави. Чай са, тук искам да направя един купол. 1, 2, 3, 4, 5. Така, 1, 2, 3... Да можеш да правиш куполи, че... До тук обаче. Чакай са. Сега ще видиш. Какво ще видя? Ще го направим. Така. След което трябва да взема отново стълби. За да го направим хубаво. Ама ако не бъгва, ще е много яко. Лепни, мамо, виждеш ли точно къде е... Оп, да, оп, на мен ми се зави свят тука. Така. Какво знаме ще направим отгоре? Българско. Окей. Чакай. Ето така. И сега една пръчка. Ти правиш знамената хубаво, така че... има проблем обаче. Малко си нахален. С кое съм нахален? Аз да ти правя знамената. Васе, пак ти пъкват сигурно и другите хора ще го видят бъгнато. Откъде да знам аз какво да направя, че така са го направили този сървър? Ма то всички ти са бъгнали на тежко. О, мага, ужасно. Ох. Майко... Но какво става, бе? Е, откъде да знам какво става? Поправим. Какво направи? Чакай, трябва ми зелено. Зелено и червено. Така. Опитвам се... Добре, такова ли зелено ще ползвам, окей? Чакай малко, още бяло трябва. Още бяло. Е, така. Давай. Два реда от боковете. Хубаво. Отпаднах на земята. Леле, какво направи, бе? Готово. Направихме го. Ма така изглежда ужасно, да.
Защо го направи така, бе, брат? Ужас. Добре, дай ще го направим право като платно. Какво да направя? Не, няма го направи право като платно. Защо го разруши? Стой, трябва да е по-високо според мен. Не! Добре, ма ние не сме направили, ние не сме направили основното кралство. Ние сме направили... Чакай. Бе, права ти замето ти и просто напред останалото. Така, окей. Ох, чудно. Така. Имаме 2 минути. Стълби. Не, всъщност ще използвам... А стълби трябва да използвам, нямам какво друго да използвам. Да се надяваме, че няма да бъгва на хората. Трябва още един блок обаче да добавим. Нямаме център. Монстър е? Да. Трябва ми помощ обаче, трябва да направиш същото от другата страна. Колко блока? Не, ела го виж. Стой, идвам. Чакай, ето така. 4... 5 на 4, защо така си го направи? Откъде разнам, просто го направи. Какво друго можем да добавим? Не знам, помогни ми да направя другата колона. И да ще сме готови като го направим другата колона. Стой. А колко е високо? Колко е високо? Стой! Чакай, ще ти кажа. Аз ще ти кажа. Два блока над това. Два блока над тази стена. Ей така. Да, бе, аз ще се оправя. Стой, че... Ти? Да, ще ти оправям нещата да видя... Мале, всяко едно ти е бъгнал. Как... Ама... Защо бъгва така? Не знам. Е, тя не се... Е, това само едно ти е бъгнал тук. Чакай, имам идея. Можем да сложим огън. Секунда. Ще направим ето тук задна стена. Няма виж, това можем да го направим да гори. Бързо, бързо от другата страна, бързо от другата страна. Така. Можем да добавим две малки такива отпред. Чакай, нареди е така. Е, това ще го направим цялото в огън. Нареди, бързо. Стой. Давай, вдигай, вдигай, още едно. Еми, окей. Да видим. Как тя знамето според те? Е, такова нещо ще да направи на някакво. Е, това нещо е най-обикновеното, което може да се направи. Да, и то печели по принцип. Това все едно в първи клас, както ги правих. Mm-hmm. Това е затвор. Това е на Алекс замък. Майко. Ето го и нашият. Олеле, майко. Как ще го сотиваме легендари? Май. Ами аз доколкото виждам всички са направили... Еднотипни замъци? Защо има патки? Забива ми и стига! Ооо, това е къща! Пясъчна къща. Майко. Това е пясъчна къща. Е, сериозно, ако не го спечелим, главата си режа. Кво е това? Това е буквално са наспамили каквото са могли. Ето. Удри! Еми, не беше кой знае колко впечатляващо, ама да. Юникорн, искаш ли да го направим? Аре, юникорн, ама в World of Tanks юникорн. Не. Не, аре, маймунк. Как ще го направим? Правим нормален юникорн. Значи хубав, голям... Чакай, ама не, де, да, нагоре. Чакай, еми да, краката. Прави любимите ти крака, не така. Любимите ти крака, дето са назад. На другото зад. Брат, защо бе? Е, това ще му е бутчето, виж, е, това ще му е бутчето. Тука. Ще ти дам един бут с устата, брат. Ама трябва малко да го... Оголемим ето така. Нещо гнило има в теб днес. Нищо гнило няма. Само не знам защо през такова разстояние го започнахме, ама нищо. Защото кунете няма не ходят, брат, не са с някакви супер дебели така крака, не за тебе. Така да е. Ох. Да ги... Ето чакай. До тук. Така. Направи предните крака, не прави тялото, докато ни направим краката. Стой бе.
Три. Краката, моля те. Ама краката са му готови. Кам. Ето тъй. А, червено, жълто и зелено ще взема. От хубавото зелено. Лайм. Така. Грин. Всъщност, чакай малко. Васе, трябва да го направим малко странна форма. Ама не бе! Предните му крака ще са във въздуха! Е, няма да са сега във въздуха. Брат, не, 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 не! Ама те са малки! Ама, брат, ами айде, добре, честито, нямаме време. Имаме време. Не, не, аз не те разбрах какво искаш да направиш, честно. Ти винаги си правиш някакви твои неща. Моля, стой. Ти направиш така, на газа. Стой, това не му е газа. Те са дебели. Майко, сега видях горе-долу как ти изглежда и ти видя. Чай му направя по-дълго опашка. Помощ! Така ще му правя украшения. Стой, не, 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 стой, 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 стой. Внимавай, не го вдигай още нагоре, това тук са му ушите, това са му ушите, и така ще са му ушите. Ето така. И са. Интересно ми обаче главата, как ще я направим са. Не, защо трябваше да го започнем с кварц? Абе, добре бе, какво е? Има твърде огромна разлика. Чакай. Запълни. А краката му? Ето ги краката му. Към задните. Да, знам, ясно ми е. И присвити навътре, ето така. Мязът на кокили, така, напреди шибани дебели крака. Ето де! А, твърде напред са, твърде напред, скъси малко, скъси, скъси. Твърде напред са. Ето така, тук са сви. Виж как го направих при мен. Окей, ето така, ето така. Пак май са твърде... Честито. Какво? Какво е, главата му е крива. Е, какво като? Стой! Какво му правиш? Не пипай главата, не пипай нищо, намери къде е грешката. Стой. Очи нямаме. Нямам време, нямаме време, няма да има очи. Не мога да ги направя. Брат, създадохме... Ужас. Ми... Какво да направя? Нямахме време! Това прилича на носорог пък. Това е носорог. Това е толкова хърбав еднорог, че очите са му избягали, виж. Това какво е, брат? Мюка ли? Какво? Крава ли е това? Леле майко. Окей, не сме с най-грозния, това е най-важното. Магаре ли е това? Не, това е уръдие, брат. Ето го и нашият. Това не изглежда толкова зле. Добре, че опашката. Виж му единия крак. Ти си го направил на едно блокче. Ама аз са... Ти го си го направил, докато аз съм го вършил право. На това нещо ръга му е по-голям от главата. Майко! Годзила рок! А, брат. Аз си мислих, че нашето е грозно. Тръгвам си. Това дори не е еднорог, това е... Кво е? Куче! Ще се самоубия, ще се самоубия! Не знам, ама ако сред тия не спечелим... Не, е победителя.
Кое му е победителското на това, ми кажи? Чакай, поиждеш ти ще спечели, чакай. Брат! 132 точки! Нали, формата му е горе-долу, не е най-добрата, ама за това време Долкус... Това е отвратително, аз левка. Ти искаше да му правиш краката като... кукили. Погледни го! Тука го виж! Вишко! Не, лепче, лепче, лепче ще ме срам, майко не! Тукани няма да правим повече! Вау! Спечелихме и двете игри, а този тукан, който видяхте накрая, беше пълна помия и направо се отказахме. Така че надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!